Familia Terziev a deschis primul magazin bio în Haskovo în urmă cu mai bine de 10 ani. Mica lor afacere a trecut deja prin mai multe crize, iar acum se confruntă cu o nouă provocare: tranziția de la leva la euro. Nicolae Terziev a început să pună etichete cu prețul în noua monedă, dar o face cu inima strânsă. Че никой собственик на малък бизнес не е икономист. Това, което ни притеснява, е, че информацията, която имаме от близки наши роднини, приятели, които са в такива страни, които са влезли, е, че всъщност да, икономическите показатели се подобряват на страната, но официално населението, обикновените хора обедняват. Печели големия бизнес. În ultima lună s-a resimțit clar o majorare a prețurilor furnizorilor, spune Nicolae. Teama de faliment este reală. Това, което ние реално виждаме, е всъщност цените непрекъснато се повишават и приравняването на България към евровалутата. Това не е най-големият ни проблем. Голям проблем е винаги онова, което повишава цените, защото нещата са много прости. Когато цените се повишават, а покупателната способност на населението не се увеличава, което е реалността в момента в страната ни, това, което se случва, хората пазаруват по-малко. Като пазаруват по-малко, вие продавате по-малко. Ianuarie 2026 stârnește cele mai mari îngrijorări. Atunci ambele monede vor fi în circulație timp de o lună. Знаем много добре, че хаоса предстои началото на януари. Всички хора, които идват от януари месец, ние трябва да им връщаме в евро и трябва да смятаме цените в евроцентове. Ние непрекъснато ще трябва да обменяме левовете в евро, което означава, че трябва да ходим в банки. Едновременно трябва да работим, едновременно трябва да сменяме парите. Чисто физически просто нямам представа как ще се случи това упражнение. Unii bulgari nu sunt atât de pesimiști când vine vorba de trecerea la moneda europeană. Много се радвам, че България ще приеме еврото. Надявам се икономически това да помогне на държавата. Нямам притеснения. Инфлацията мисля, че не е свързана с еврото. Инфлацията е свързана с други неща. Надявам се, че всичко ще мине добре и няма да има изкуствени увеличения на някакви си цени. Locuitorii din Haskovo nu se grăbesc să-și schimbe banii. Планирате ли да започнете да обменяте пари в евро вече? Не. Нямам такива много. Абсурд на този етап. Смятам да бъда оптимист за собствените си мисли, а именно да вярвам, че няма да се случи. Държим на българските пари. Absolut. De la 8 august, toate prețurile din magazinele cu amănuntul trebuie afișate în ambele monede. Băncile schimbă leva până la sfârșitul anului 2026, iar Banca Națională a Bulgariei va schimba bancnotele și monedele pe o perioadă nelimitată.